Подсъдимият призна фактите по обвинението, такива каквито са установени и приети от прокуратурата за установени. Това му дава шанса да се приложи един по-мек режим при определяне на наказанието. Но в рамките на този режим аз лично считам, че първоинстанционният съд, Сливенския окръжен съд, не приложи точно закона. Не го приложи и се стигна до една по-снизходителна от разумното присъда. Считам, че член 58а изисква друг подход. Считам, че там определените алтернативи в наказанието, включително и доживотен затвор без право на помилване, сиреч най-тежката, показват отношението на законодателя към този вид престъпление, квалифицирани като едни от най-тежкото изобщо в системата на наказателния кодекс. Така че това, което се получи като крайен резултат 14 години и 6 месеца, абсолютно неудовлетворително от гледна точка на закона и на справедливостта. 25 до живот нагоре. Колкото и по-висока, по-добре. Това ви задоволява? Да. Смятате ли, че е имал умисъл, когато той стреля при вас? Има умисъл, как да няма. Не мислите, че е случайно? Не е случайно. Той влиза и на третата секунда ма гърми. Той казва, че е било просто като... Да, просто аз се стоя на мястото, където трябва, без да го провокирам по никакъв начин. Има записи, ако можете да ги вземете, то се вижда на записа. Каква беше ситуация? Кажете ни как сте сега. Кажете ли какво Изобщо не съм посягал към оръжието. Ръцете ми бяха на бюрото отгоре. Не съм мръднал, само го погледнах и докато го погледнах, ме гръмна и усетях болката. Има опит за грабеж. Парите са върнати. Парите не са върнати, защото още не са излезли от банките. Няма опит за убийство, защото изстрел е в рамото. Няма и желание, защото той е могъл да убие, да направи всичко, но не го е направил. Чисто по-човешки той се е държал с заложниците. Като изключиме притеснението, което има, той се е държал нормално за ситуацията, в която се намирал. Дал им храна, цигари, успокоявал ги, имал връзка с близки. Така че това момче не е опасният вампир, от който да се плаши държавата. И няма смисъл да бъде унищожавано, защото в българските затвори няма човек, който да е излезнал по-добър.